Здравейте хора, аз съм Ксиндер и това е нова поредица Майнкрафт оцеляване. И първо мисля, че ще събера малко дърва. Около 10 ще ми стигне. Света, който виждате, току-що го създадох. Мисля, че добавих и бонус чест, само не видях. А, да, ето го. О, хубави работи има. Само да ми улесни. И торчовете ще вземем, защото сме тарикати. Странното, което мисля Муджанг трябва да променят, е, че не показват честа дали се чупи. Това ми е странно. Само мнение. Не го натяквам на никой. Ще убием няколко овци. Защото искаме си направим легло. И виждате, току-що съм си инсталирал Майнкрафт. Защото си преинсталирах компютъра. Не, че нещо, това е първи ми епизод и ми е странно. Имам регистрация в YouTube, в VBox и ще качвам редовно. Ще правя много други поредици, не само тази. Да си вземем Workbench-а. Мой някой прасе да опием. След като е най-нова версия, има шанс да ти пусна ти по 3, както сега направиха. Горкото. Така. И вече имам 6 парчета. Това е доста. Айде, свиня! О, едно. Е, не мой всеки път да имам по-много. Много прасета има тук, обаче. Няма да тичам, защото ще огладнея. И искам да си намеря едно хубаво място. Да си построя място, където да живея през първите няколко дена от оцеляването. За какви дни говоря? Епизоди? Извинете. Все едно ще правя клипове по 24 часа. Тук някакво да правя, освен ако няма някое село. Да видим. Как беше? Render distance. Tiny far. Все е някак си по-различно. Да. Все тая. И да няма, и без това сме прота и ще оцелем. Само да не умра в първи епизод, защото ще ми смеете. И както винаги, Майнкрафт има гличове. Е, това място е идеално. Да я малко храна. Така. Да си вземе малко кол. О, видяхте, даде ми XP. Пак, аз съм про. Yes. Първи левел. Не знам дали си я го направих. Не съм гледала. О, пъмкин. Това ми трябваше. Да мога да си направя ферма. Само да намера семена. Да не би да пусна
Какво е тази простотия, бе? Как съм забрал да намаля звука? Може да не чувате в първите 2-3 минути, но това е защото съм тъп. Така. Да видим кравите. Да ги пречукаме. Защото да си направим броня. Даже че и манзех. Те крайци стъпи бягат към мене. Само и XP-то да обера. Така. И... да видим къде мога да отида. Плаш. Не е лошо. Как ще ми се щупи меча, бе? С ръка ще я прибия. Добре. Вече мисля, че почва да става... Не мога да приказвам. Днеска мисля, че ще почне да става ден. Глупости! Мисля, че ще става нощ. Това е като имам много шоколад. Всъщност не имам шоколад. Аз съм един голям лъжец. И още има гличове. Това мисля, че не е глич. А, не е глич. Тук има огромни дупки. Уоу. Уоу. И още гличове. Ако ми беше лагнал още малко, щях да се фърва в тази дупка. Така. И ако мога да намеря едно хубаво място, все пак трябва да живеем със стил. Мисля, че едно хубаво място да живея е там. И така, ще направим база. Само да направя... да си сложа workbench и да направя няколко лопати. Така. И почвам да копая. И защото съм късметлия, ще намеря подводна вода. Браво на мене. Това беше най-глупавия късмет на света. Ще тръгна да си правя база, но земята ще ми каже: не, ти база няма да правиш. Ето, изглежда още по-хубаво. Ще сложим прозорци. Глупости. Ще изглежда хубаво. Следващите епизоди и къща. И ще купаем. И много други работи. Но първо да стигнем до за сега малката къща, де трябва направя. Даже той за къща не става. Мале, почва да се стъмва. Ужас.
Къде да правим, къде да правим? Стена. Стена, cobblestone. Търсим. Ето го. Така. И си направим под. Не всичко ще изглежда идеално от първи епизод. Така. Сложим една двойна врата. Даже няма да мога. Боже! Еми, сложиме една обикновена врата. Така. И сега тук направо да сложим workbench-а. Един торч. Цак. И сме готови. И хора, мисля, че това е края на първи епизод на моето Minecraft оцеляване. Ще се видим следващия път.